И така, Твоя ден продължава със следващият ни кандидат за кмет тук в студиото на Твоя ден. Петър Петров от Възраждане е кандидат за кмет на Монтана. Здравейте, господин Петров. Здравейте на вас и на вашите зрители. И вас да попитам последни дни от кампанията. Как тече тя? Какво се случва в Монтана? Колко често сте там? Сега сте тук в София. Тече наистина усилено. Ежедневно съм в Монтана, дори сега след вашето предаване отново заминавам там. Снощи се прибрах оттам, за да участвам днес при вас. Наистина, кампанията трудна, не мога да не призная, че е трудна, но се надяваме, че убеждаваме все повече и повече жители на общината, на града и на селата около него, да изберат една промяна от това, което е безвремието в момента, което вече две десетилетия тече в този иначе хубав български град, и да се надяваме да им предложим едно по-различно управление, управление на Възраждане. Колко села всъщност има в Монтана, като споменахте селата, защото обикновено говорим за Северо-Западна България. Гледаме към градовете, обаче той има и малки населени места. Колко са те? Първо да кажа, че за Възраждане важни са селата, не само градовете. Трябва да възродим българските села. 23 са в община Монтана. За съжаление, доста голяма част от тях имат много малко жители. Да кажа под 100 жители. И не само, че имат много малко жители, нямат никаква транспортна инфраструктура, транспортна свързаност с общинския център. Нямат и магазини, като например село Челюсница, което наскоро посетих. И това е един от основните проблеми, които ще трябва да решаваме заедно с екипа от общински съветници, когато живот и здраве минат изборите. Казахте ми, преди да влезем в ефир, ви попитах защо в Монтана. Обяснихте ми, че сте роден там. Пропуснала съм от кампанията за парламентарните избори, че всъщност сте излъчен народен представител и от Монтана. Втори мандат, точно роден така. Роден сте там, а живявали сте там някога? Колко време сте прекарали в Монтана? Нека да кажем на вашите зрители, че дори преди около 13-14 години се вписах и като адвокат в местната адвокатска колегия, където, разбира се, практикувах. Лошото е, че във всеки един провинциален град, дори да е областен център като Монтана, няма работа. Така че и на мен, като на много други млади хора в Монтана, ми се наложило да живея на друго място, за да си изкарвам прехраната. И не го крия, 10 години съм живял във Варна специално. И един от основните... А в Монтана? В няколко години, разбира се, съм работил там. Един от основните... А в Монтана колко години сте живели? Извинявайте, че ви прекъсвам, просто да го изчистим този въпрос. Като дете и след това продължих образованието си в юридическия факултет на Софийския университет, където завърших право. Тоест, като дете сте живели в Монтана. Да, доколко това за вас е проблем от гледна точка на опознаването на проблемите, защото да влезем вече в проблемите? Познавате ли проблемите на Монтана? Познавате ли проблемите на хората от района? Ако използвам... Усмихвате се, не го казвам с лошо, но трябва да влезем в конкретиката вече за хората. Ако използваме вашата техника на задаване на въпроси от предния ви разговор, трите проблема в Монтана са обезлюдяване... Гледали сте интервютата ни с кандидат? Обезлюдяване, това е въпрос, трите проблема на Монтана. И ще ви дам и малко цифри. През миналата година са родени 314 деца в цялата община, като областен град Монтана. Само за цяла година? Точно така, като областен град Монтана е едно от последните места в държавата от всички областни градове. За сметка на това смъртността е 850 човека. По тези показатели висока смъртност и ниска раждаемост заема, за съжаление, отново челните места този град заради досегашното управление на ГЕРБ. Можем да кажем първи проблем – демографска криза тогава? Абсолютно. Трябва да направим така, че младите хора на първо място да не напускат този град. Айде, сега да видим решението. Как? Веднага ще как ви се кажа. Случва? Защото пак казвам, обещания много, все хубави, доколко обаче са реалистични, защото ги чуваме сега покрай кампанията от всички кандидати. Как ще решите вие проблема с демографската криза в Монтана? Не и с лични възпроизводствени усилия, само разбира се, в кръга на шегата, но на първо място ще ви дам пример. Това също е някакъв пример, между другото, който се дава. Нека да е добър пример към всички. Раждайте повече деца, хора, останете в Монтана, ще направим всичко възможно да възродим този град, но на първо място местната власт, общината. Ще ви дам пример. В момента се дават до 30 000 лева за инвито процедури. Миналата година са били 20 000, а пък за разходи за посрещане на гости на кмета 50 000 лева тази година. Това считам, че това е недостатъчно. Разбира. Информация. Това е бюджета, приятен на 23 август тази година. Може да го отворите и да го видите. Тоест какво? Ако станете кмет, намалявате тези 50 000 за посрещане на ваши гости. Увеличавам парите за стимулиране на раждаемостта, но и подпомагане на работещите родители да раждат повече деца. Това е едното. Как другото... ги подпомагате? Извинявайте, че ви прекъсвам конкретиката. Само по един начин, и то е финансово. Даже ако
ме попитате, знаете ли защо няма проблем с детските градини в Монтана, ако се хвана отново с лъжа? То няма деца, очевидно. Правилно, а трябва да има повече деца. Знаете ли колко дава общината за раждане на дете? 190 лева. Тъй като са родени 314 деца, пък бюджета за 2023 година е до 60 000 лева. Като родител, с малко да ви казвам, че с 190 лева да и подпомогне някой след като се роди детето, не може да му помогнете с абсолютно нищо. Това се нарича грешна политика на общината, това трябва да променим. Но има още много начини. Трябва да създадем филиал на висше учебно заведение в Монтана. Такъв няма. Последният е бил преди около 30 години. Имаме една сграда на бившото ТМТ, така както го знаем монтанчини, която би била идеална, да кажем, за филиал на медицински университет. Аз съм работил една година за тази цел. Разбира се, с служебния министър на образованието Сашо Бенов, който от Монтана е, и с областния управител съм говорил на тази тема. Една от моите цели и приоритети като кмет ще бъде да направим така, че в Монтана да има филиал на висше учебно заведение. Това ще задържи малко. Младите хора там. Филиала. Искам да се върнем на подпомагането за децата, за двойките, които раждат. Колко ще вдигнете вие тая помощ от 190 лева, на която се възмущавате, че е недопустимо да се дава така помощ, от тя е непотребна по никакъв начин за новородено. Колко да стане тя? Веднага ще ви кажа, след като можем да направим решително, трябва да бъде първо по-голяма и второ да бъде такава, че хората в нужда, родителите в нужда, които искат хем да работят, хем да раждат деца, да могат да разчитат, разберете, на постоянно, перманентно и последователно подпомагано страна общинската власт. В противен случай те няма да са стимулирани да останат в този град. А пари има ли в община Монтана, за да се увеличат тези средства? Разбира се, има. Бюджетът е 74 милиона и половина за тази година, плюс 19 милиона от европейски проекти. Като държа да ви кажа, че не събраните вземания, просрочените вземания, които община Монтана не иска всяка година да се събере, ги прехвърлят в бюджета всяка следваща година с 7 милиона лева или около 10%. Тоест разчитате и на европейски проекти? Ние разчитаме на първо място да съберем несъбраните вземания, които считаме, че са несъбрани вземания на наши фирми. Да. Държа да го кажа ясно. И общината трябва да си събере вземанията 7 милиона, за да може да подпомага младите хора, а не да сложи 2 лева синя зона, като в центъра на София, и гражданите на Монтана, жителите на общината, които взимат заплата между 800 и 1000 лева и пенсия между 467 и 600 лева, да плащат 2 лева синя зона по решение на Общински съвет от тази пролет. Това трябва да променим. Ето така се защитават гражданите на един западнал регион, за съжаление, който е най-бедният в Европейския съюз, и трябва да се разходват парите целесъобразно, за да могат те да видят някакво подобрение. Кажете ми само из европейските програми, тъй като ги споменахте, оттам какви средства очаквате да може да ползвате? Не, аз, общината е записвала в бюджета, че очаква за тази година 19 милиона лева. Независимо откъде имат тези средства, важно е не какъв е происходът им, важно е как се разходват. Защото нецелесъобразното разходване на общинския бюджет е проблем във всяка една българска община под управлението на ГЕРБ. И ние предлагаме едно по-различно управление, където парите се харчат за хората, а не за няколко наши фирми, за няколко наши бизнес партньора. И като резултат от това хората напускат града. Колко, защото казахте 19 милиона? Да, 19 милиона. Може да не ви изглежда много, но все пак за един град като Монтана сумата е сериозна. Само искам да кажа нещо друго, защото в крайна сметка знаем за партия Възраждане, че имате особени критики към Европейския съюз. Очевидно сега обаче, ако станете кмет, вие ще разчитате на доброто, което България може да използва от Европейския съюз като средства, тези 19 милиона. И знаете ли какви са критиките към Европейския съюз? Какво говорим ние от партия Възраждане? Държа да е ясно, че не искаме да предоговорим размера на сумите, които ни се дават, защото искате подпомагането. Повече. Разбира се, защото България дава повече. Знаете ли колко е вноската на България в Европейския съюз? Не искате напускане на Европейския съюз. Искаме предоговаряне на финансовите условия. 2 милиарда и 200 милиона лева внос за 2023 година в бюджета на България. Аз съм гласувал против. Добре ли? Толкова ли пари ще получим тази година, колкото сме дали в Европейския съюз? Ако питате 100 жители на Монтана дали заслужаваме да даваме толкова пари, да не получаваме толкова много в Монтана, 102 ще ви кажа, че не са съгласни. Аз изразявам тяхното мнение. Не е важно откъде идват парите, те трябва да са повече и да остават при гражданите, разберете, а не в корупционни схеми и нецелесъобразно разходване. Защото Монтана не е един шадраван и един площад за 5 милиона лева. Монтана и крайните квартали, Монтана и селата в общината. Вече ви казах, че на първо място липсва транспорт, липсват стоки от първа необходимост. Няма как да накараме хората, как ще се оправите, ми кажете, защото освен демографската криза, стигнахте и до това да се създаде филиал университет там. Такъв има във Враца, между другото, да. На Великотърновския университет, ако не се лъжа. Да. В Монтана, казвате, това също е една стъпка, която според вас, през вашата визия, ще задържи повече млади хора. И ще помогне на местната икономика. Обаче,
питам аз, как ще се справите с безработицата? Защото няколко пъти повторихте как Монтана е най-бедният регион в Европейския съюз. Северозападът е най-бедният, Монтана е част от него, но това е региона, в който взимат, хората получават много ниски доходи, между 800 и 1000-1200 лева на месец. Това е безработицата там? Изключително голяма. А всъщност, ако какво трябва да сме... Какво значи това в числа? Между другото, аз проверявах вчера, трябва да отворя да видя. Но кажете ми, вие какво имате като информация? Ами като информация, отличен пример, мога да ви кажа, че Монтанчи работи много хубави и високоплатени работи, но в столицата и в чужбина. Това означава, а че... А не казвате много голям процент безработица? Да, наистина. Какъв е? Около до 18-22% от хората са... 4,43% по данни на Бюрото по труда за септември. Да, защото не всички хора се регистрират в Бюрото по труда. Повечето избират да или да отидат временно за 2 или 3 месеца през летния сезон, когато има работа в чужбина или по курортите и не се регистрират в Бюрото по труда. Реално безработицата е голяма. Защо? Защото там нямаме производство, нямаме икономика, нямаме и туризъм. Между другото, знаете ли колко пари отпуска общината за развитие на туризма? Всяко едно участие оказва. Ще стигнем до туризма. Лева. Дайте за безработицата, така, защото пропуснахте. Ако не развиваме, айде тръгвам отзад напред, ако не развиваме туризма, където, знаете, не се търсят академици, търсят хора, които са с по-ниско квалифицирани, ако не развиваме туризма, как да на тази безработица да я превъзмогнем. Дам ви просто един пример. Например, с язовира, който би могъл да бъде използван за туристически спортно-развлекателен обект, където дадем работа на 100, на 150, на 200 души, които в момента са безработни в града и които биха могли да имат работа. Но това не се прави. Знаете ли защо е голяма безработицата и защо няма инвеститори по участъка? Ама тук трябва, като говорите с проценти, между другото, да. Казвам го, защото не беше точна информацията, която предоставяте. Разликата е огромна между 18% и 4,43%. Знаете ли, че община Монтана е най-големия работодател в Монтана, в общината? Общината е най-големия работодател. Не някой чужд инвеститор, не някоя голяма българска фирма. Как ще привлечете инвеститори? Защото и това е проблем. Когато имаш зле поддържана никаква инфраструктура, не знам, може да има и добра. Може да има и добра, не съм ходила в Монтана. Но инвеститорите гледат това, пътната инфраструктура, данъци, гледат региона, какво може да се прави там. Ето първото, което е, казахте, данъци. Общината може да даде преференции на инвеститори, за да ги привлече, и другите общини го правят, предполагам, че го знаете, за да могат да привлекат инвеститори. Но разберете, не с корупционни механизми, не с изнудване, не с спонсорство, а просто с преференции, за да могат да се осигурят работни места. Работни места, които да задържат хората да останат в Монтана, а да не поемат пътя неделя след обед към столицата и към големите градове. Аз съм го правил 10 години, не е приятно, разберете. Това са начините. Общината трябва да е приветлива и да е отворена към инвеститорите, за да не избират те Враца. Има много такива примери, за съжаление, където инвеститори са искали да дойдат в Монтана, не са получили очакваното от тях отношение, така ще го кажа, и са отишли в съседен областен град. Така се губят работни места. За Враца ли говорите или за друг област? И за Враца говоря включително. Има и други градове, разбира се, дори не и областни, общински, като Мездра, например. Но това е недостатък на местното управление. Това трябва да се промени, да имаме такова управление, което да може да привлече инвеститори. Дали ще са национални, дали ще са чужди. И най-важното, да работи добре и с държавната власт. Тъй като възраждане очакваме да управляваме и държавата. И се надявам това да стане възможно най-скоро, да има нови предсрочни парламентарни избори и да може местната власт, лицето на възраждане, лицето на кмета и общинския съвет, да може да очаква подпомагане от държавната власт. Но наистина в полза на местните жители. Общинския съвет няма да има представители само на Възраждане. Надявам се, че си давате сметка за това. Готови ли сте да работите и с други ваши колеги? Ако погледнем сегашните решения на Общинския съвет, от няколко години те се взимат с единодушие. Дори и в рапатния случай, при който предложението на местния инициативен комитет... Тоест, стигаме до излич, трябва да има мнозинство, което да работи заедно. Знаете ли Възраждане как реагира на тези мантри за мнозинството? Ние ще управляваме чрез местни допитвания и местни референдуми до гражданите, какъвто направихме за запазването на язовир Огоста и не превръщането му в фотоволтаичен парк. Нещо, за което са за както настоящите общински съветници, така и кмета, но те не желаят местен референдум. Напротив, Възраждане, независимо дали има мнозинство или не в Общинския съвет, ще работи с местни допитвания и местни референдуми, каквито вече ние провеждаме. Даже на 10 ноември съм на заседание на съдебно дело в Административния съд, където
ще оспорваме решението на Общинския съвет, което беше против местния референдум. Като финал мога да кажа, изберете 42 за едно по-добро управление на Монтана. Благодаря ви много, господин Петров. Успех ви пожелавам в кампанията, както и на всеки един кандидат, който влезе в студиото. Ние ще видим какво ще изберат и гражданите в случая на Монтана на 29 октомври. Продължаваме след кратка рекламна пауза, уважаеми зрители.